Молиме Тебе, велик, преблагословен Боже Вседържителю, Господи Иисусе, Христе, възкръсналият, Татко наш, Спасител наш, любов наша вечна, ела сега и завинаги се всели в нас, за да съществуваме в светата божествена вяра и за да изпълняваме Твоите божествени евангелски заповеди, без да извършваме грехове, и помилвай ни и спаси ни заради Твоята пресвета, пречиста, преблагословенна Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царицата Небесна. Амин. Книга Жития на светиите. Месец ноември. Света гора Атон, славянобългарски манастир, свети великомъченик Георги Зограф. 2008 година. Ден 11. Страница 245. Страдание на свети великомъченик Мина. Свети мъченик Мина бил египтянин. Той изповядвал християнската вяра и служил във войската, разположена в Котоанската област, под началството на военачалника Фирмилиан. По това време в Рим царували заедно двамата нечестиви царе Диоклетиян и Максимян. Те издали указ да се предават на мъчения и да се убиват всички християни, които не се покланят на идолите. Според указа, вярващите в Христос навсякъде били принуждавани да извършват идолски жертвоприношения. Тогава блаженият Мина, като не желаял да гледа това бедствие и почитането на бездушните идоли, оставил воинското си звание и се оттеглил в планините, в пустинни места. Той сметнал, че е по-добре да живее с зверовете, отколкото с хората, които не познават Бог. Свети Мина дълго време се скитал в планините и пустините, получавал се в Божия закон, с пост и молитва очиствал душата си и служил ден и нощ на единия истински Бог. Така изминало доста дълго време. Веднъж в главния град на Котоанската област се провеждал празник, на който дошли много езичници. Те се събрали в чест на своите нечестиви богове за различни игри, зрелища, конски надбягвания и състезания по борба, които всички жители на града можели да наблюдават от специално устроени места. Като предознал от Светия Дух, че този празник блаженият Мина се разгорял, като предознал от Светия Дух за този празник, блаженият Мина се разгорял от ревност по Бог, оставил планината и пустинята и дошъл в града. Той излязъл насред мястото за зрелищата, за да го видят всички, и възкликнал високо: намериха ме ония, които не ме търсеха, открих се на ония, които не питаха за мене. При тези думи всички присъстващи устремили погледите си към него и замлъкнали, като се дивели на неговата смелост. А князът на града на име Пир заповядал да хванат светеца и го запитал: кой си ти? Свети Мина,
пред целия народ казал високо: аз съм раб на Иисус Христос, владиката на небето и земята. Князът отново попитал светеца: чужденец ли си или си местен? Откъде имаш смелостта насред игрите да извикаш това? Преди светият да успее да отговори, някой от войните около княза познали Мина и възкликнали: това е войнат Мина, който беше подчинен на Фирмилиян. Наистина ли си бил войн, както казват за тебе? Попитал князът. Светецът отговорил: да, наистина бях войн и служих в този град, но като видях нечестието на хората, преластени от бесовете и покланящи се на идолите, а не на истинския Бог, оставих воинската служба и напуснах града, за да не бъда участник в беззаконието и гибелта на тези хора. До днес се скитах в пустинята, като избягвах да общувам с нечестивите и враговете на моя Бог. Но като чух, че сте устроили нечестив празник, пламнах от ревност по моя Бог и дойдох да изоблича вашата слепота и да ви проповядвам единия истински Бог, който е създал със Словото си небето и земята и владее вселената. Като чул тези думи, князът заповядал да отведат светия в тъмница и да го пазят до сутринта, а сам цял ден участвал в празненството и зрелищата. На другия ден князът седнал в съдилището и заповядал да доведат свети Мина. По всякакъв начин се опитвал той да го склони към идолопоклонство. Обещавал му дарове и го заплашвал с мъчения. Но когато не успял да го подтикне към нечестие с думите си, започнал да го принуждава и с дело, като заповядал на 4 войни да съблегат и хвърлят светеца на земята и без пощада да го бият с волски жили, а кръвта от раните му текла като река. Един от присъстващите на име Пигаси казал на свети Мина: човече, пожали себе си и изпълни княжеската заповед, преди тялото ти да бъде напълно унищожено. Съветвам те да се поклониш на боговете поневременно, за да се избавиш от мъченията, а после пак служи на своя Бог, който няма да се разгневи заради отстъплението ти, ако само веднъж принесеш жертва на идолите и за кратко се обърнеш към тях по принуда, за да се избавиш от тежките мъки. Но светият с гняв отговорил: иди си от мен, беззаконнико, аз вече принесох жертва на хвала и ще я принеса отново само на моя Бог, който ми помага и ме укрепява в търпението, така че тези мъчения ми изглеждат леки и радостни. Изумен от това търпение на мъченика, князът заповядал да подложат свети Мина на още по-големи мъки. Светецът бил повесен на едно дърво и рязали тялото му с железни куки, а мъчителят се надсмивал над него и му говорил: чувстваш ли някаква болка, Мина? Или тези мъчения са ти приятни и искаш да ги увеличим? Но макар и да страдал силно, светият мъченик твърдо отговорил на княза: няма да ме победиш с тези кратковременни мъки, защото ми помагат невидимите за теб войни на небесния цар. Князът заповядал на слугите си още по-силно да мъчат светеца и му казал: не изповядвай тук друг цар, освен римските императори. Мъченикът отговорил:
Ако познавахте истинския цар, нямаше да хулите този, когото проповядвам, защото той е истински цар на небето и земята и няма друг освен него. А вие го хулите без да го познавате и го сравнявате с вашите създадени от прах тленни царе, на които той е дал царско достоинство и власт, защото е господар на всичко сътворено. Тогава князът казал на светеца: кой е този, който дава власт на царете и господарува над всички? Мъченикът отговорил: Иисус Христос, Синът Божий, вечно съществуващият, на когото се подчинява всичко и на небето, и на земята. Той въздига царете на престолите им и царува, дава власт и владее. Мъчителят казал на светеца: нима не знаеш, че римските императори много се гневят против изповядващите Христовото име и заповядват да бъдат убивани? Свети Мина отговорил: Господ царува, да треперят народите. Ако вашите царе се гневят на Христос и на християните, изповядващи Неговото име, какво ме засяга? Аз не обръщам внимание на гнева им, защото съм раб на моя Христос и имам само едно желание – да бъда изповедник на Неговото всесвято име до самата си смърт и да се насладя на Неговата сладка любов, от която никой не може да ме отлъчи. Скръб ли, притеснение ли, или гонение, глад ли, или голотия, опасност ли, или меч? Тогава мъчителят заповядал да разтрият силно раните на светеца с власена кърпа. И докато правили това, светият говорил: сега събличам кожените си ризи и се обличам в ризата на спасението. Освен това, мъчителят заповядал да горят светеца с свещи, а той мълчал. Князът попитал: чувстваш ли Мина този огън? Светецът отговорил. Светецът отвърнал: нашият Бог е огън, който изтребя. Онзи, заради когото страдам, ми помага и за това не чувствам огъня, с който ме горите, и не се страхувам от мъченията ви, защото помня евангелските слова на моя Господ. И не бойте се от ония, които убиват тялото, а душата не могат да убият. Тогава князът казал на мъченика: откъде имаш такова красноречие? Бил си войн, как така говориш като човек, който е прочел много книги? Светецът отговорил: нашият Господ и Исус Христос е казал: и ще ви поведат пред управници и царе заради мене. Не се грежете как или що да говорите, защото в оня час ще ви бъде внушено какво да кажете. Князът попитал светеца: знаеш ли вашият Христос, че заради него ще претърпите такива мъчения? Мъченикът отговорил: тъй като той е Бог истинен, знае бъдещето. Тъй като той е Бог истинен, знае бъдещето. Знаел е и знае всичко, което става, и всичко, което ще стане, му е известно. Той знае занапред всички наши мисли. Като не знаел какво да отговори на светеца, князът казал: остави Мина това празнословие и избери едно от двете. Или бъди един от нас и ние ще престанем да те измъчваме, или бъди Христов, но ще те умъртвим. На това светецът високо възкликнал: аз съм Христов и ще бъда Христов. Ако пожелаеш, ще пусна за 2 или 3 дни, за да размислиш добре и да кажеш последната си дума, казал князът. Ако пожелаеш, ще те пусна за 2 или 3 дни, за да размислиш добре и да кажеш последната си дума, казал князът. Но светецът възразил: не 2 или 3 дни, а вече много години изповядвам Христовата вяра.
но никога не съм си и помислил да се отрека от моя Бог и за това сега не подобава да размишлявам за това. Не се надявай, княже, да чуеш друго от мен. Ето последната ми дума. От моя Бог няма да се отрека, на вашите бесове не ще принеса жертва и няма да преклоня колена пред бездушните идоли. Този твърд отговор силно разгневил княза и той заповядал да разсипят по земята куки, тризъбци и железни гвозди и да влачат по тях вързания мъченик. Но сякаш положен върху меки цветя, свети мина още повече порицавал многобожието на езичниците и се смеял над безумието на преластените от бесовете. А князът заповядал да го бият с железни пръчки и дълго измъчвали свети мина така. По това време един от присъстващите войни на име Илиодор казал на мъчителя: княже, нима твоя светлост не знае, че християните са безумни и не се боят от мъченията, понасят ги сякаш са бездушни камъни и дървета, а смъртта смятат за сладко питие? Не се труди повече, аз заповядай по-скоро да убият този ожесточен християнин. И князът веднага изрекал присъдата си над мъченика. Злия воин мина, който падна в християнско нечестие и не пожела да изпълни царското повеление и да принесе жертва на боговете, заповядваме да бъде посечен с меч, а тялото му да бъде изгорено пред целия народ. Войните отвели свети мъченик мина извън града, където отсекли главата му, запалили голям огън и хвърлили в него многострадалното му тяло. Когато огънят изгаснал, вярващите дошли на това място и събрали останалите мощи на светеца. Обвили ги с чисти повивки и ги помазали с благовония. Скоро те принесли тези свети останки в родния си град Александрия и ги погребали с почести. В последствие на това място била построена църква в името на светия мъченик и по молитвите към светеца в нея станали множество чудеса. Сказание на Тимотей, архиепископ Александрийски, за чудесата на свети великомъченик Мина. След смъртта на нечестивите и богоненавистни римски императори Диоклетиан и Максимиян, на царския престол се възкачил благочестивият Константин Велики, при царуването на когото се умножила вярата в нашия Господ Исус Христос. По това време едни христолюбиви хора от Александрия намерили мястото, където били положени честните останки на светия славен Христов мъченик Мина и построили там църква на неговото име. Случило се така, че в Александрия пристигнал един благочестив търговец от Исаврийската земя, за да купи стока. Като чул за многото чудеса и изцеления, които ставали в църквата на свети Мина, той си казал: ще ида и аз да се поклоня на честните мощи на светия мъченик и ще отнеса дарове в църквата му, за да ме помилва Бог по молитвите на своя страдалец. Той тръгнал към църквата и взел със себе си торба злато. При крайморското езеро намерил превоз и стигнал до мястото, наречено Лозонета. Тук слязал на брега и потърсил къде да пренощува, защото вече било вечер. Влязал в една къща и казал на стопанина: друже, окажи ми милост, пусни ме да пренощувам, защото слънцето вече залезе, а аз се страхувам да вървя сам по-нататък. Влез, брате, казал му стопанинът, и остани тук до сутринта.
Гостят приел поканата, влязал в къщата и легнал да спи. А стопанинът, като видял пътника торбата с златото, се е съблазнил и по внушение на злия дух намислил да убие гостенина си, за да завладее богатството му. В полунощ той станал и удушил търговеца. Разрязал тялото му на части. Сложил ги в една кошница и ги скрил във вътрешната стая. После много се развълнувал и като се оглеждал настрани, търсил скришно място, където да зарови убития. Докато размишлявал за това, му се явил светия мъченик Мина в образ на конник, сякаш пратеник на царя. Той влязъл през вратите и попитал за убития гост. Убиецът пък се оправдавал, че не знае за какво става дума. И казал на светеца: не знае какво ме питаш, господине, никой не е идвал при мене. Но светецът слязал от коня, отишъл във вътрешната стая, взел кошницата, изнесъл я навън и казал на убиеца: какво е това? Той много се оплашил и паднал в безсъзнание в нозете на светеца. А свети Мина се единил от сечените членове, помолил се и възкресил мъртвия, а после му казал: въздай хвала на Бог. Търговецът станал сякаш пробуден от сън и като разбрал, че е пострадал от стопанина, прославил Бог и с благодарност се поклонил на война пред себе си. А светецът взел златото от убиеца, върнал го на възкресения човек и казал: върви си по пътя с мир. После се обърнал към убиеца и започнал да го бие. Убиецът се разкаял и поискал прошка. Тогава мъченикът му дарувал прошка за убийството и като се помолил за него, станал невидим. А в Александрия живеел един човек на име Евтропий. Той дал обет да пожертва за църквата на свети Мина едно сребърно блюдо. Повикал златари, му заповядал да изработи 2 блюда. На едното да напише блюдо на свети великомъченик Мина, а на другото блюдо на Евтропий, александрийски гражданин. Златарят изпълнил поръченото и когато двете блюда били готови, оказало се, че блюдото за свети Мина се е получило много по-красиво и блестящо от другото. Златарят надписал върху съдовете имената на свети Мина и Евтропий и му ги дал. Веднъж Евтропий плавал по море и на трапезата си на кораба сложил 2 нови съда. Като видял, че блюдото на свети Мина е много по-красиво от неговото, не пожелал да го даде в дар на светеца, заповядал на слугите си да му поднесат ястия в него. В дар на църквата на свети Мина решил да прати блюдото със своето име. След края на трапезата слугата взел блюдото с името на мъченика и отишъл на края на палубата, за да го измие в морето. Изведнъж го взел голям ужас, защото видял, че от морето излязал човек, който взел блюдото от ръцете му и станал невидим. Робът, поразен от страх, се хвърлил след него в морето. Като видял това, господарят му също се оплашил и като заплакал горчиво казал: горко на мене окаяние, че пожелах да взема за себе си блюдото на свети Мина. Така погубих и блюдото и своя роб. Но ти, Господи Боже мой, не се гневи против мене до край и яви ми Твоята милост на слугата си. Ето давам обещание, че ако намеря тялото на своя слуга, ще заповедам да направят същото такова блюдо и ще го принеса в дар на Твоя свети угодник Мина. Или ще дам на църквата толкова пари, колкото струва то. Горко на мене окаяния, че пожелах да взема за себе си блюдото на свети Мина. Така погубих и блюдото и своя роб. Но ти, Господи Боже мой, не се гневи против мене до край и яви Твоята милост на слугата си. Ето давам обещание, че ако намеря тялото на своя слуга,
ще заповядам да направят същото такова блюдо и ще го принеса в дар на твоя свят угодник Мина, или ще дам на църквата толкова пари, колкото струва то. Когато корабът стигнал брега, Евтропий слязал и започнал да търси Когато корабът стигнал брега, Евтропий слязал и започнал да търси изхвърленото от морето тяло на своя слуга, за да го погребе. И видял роба си да излиза от морето с блюдото в ръце. Оплашен и зарадван, той високо извикал: слава Богу! Наистина си велик, свети мъчениче Мина. Щом го чули всички хора, които били на кораба, слезли на брега и преизпълнени с удивление прославили Бог. Когато взели да разпитват роба как е останал жив и е излязъл невредим от водата, той казал: когато вчера се хвърлих в морето, един благолепен мъж заедно с други двама ме взеха и ходеха заедно с мен, а днес ме доведоха тук. Евтропий взел блюдото и отишъл в църквата на свети Мина. Той ми се поклонил и оставил обещания дар на светеца, а после си отишъл, благодарейки на Бог и прославяйки неговият свети угодник Мина. Една жена на име София отивала на поклонение в храма на свети Мина. По пътя я срещнал войник и като видял, че е сама, решил да я обезжести. Тя се съпротивлявала и призовавала на помощ светия мъченик Мина. И светецът не я лишил от помощта си. Наказал насилника, а не я запазил невредима. Когато войникът вързал коня си за десния си крак и поискал да извърши насилието, конят изпаднал в ярост и не само попречил на намерението на стопанина си, но го повлякал по земята и не спрял до тогава, докато не стигнал до църквата на свети Мина. Той свирил и буйствал и с това привлякал много хора, защото денят бил празничен и църквата била пълна. Като видял толкова много народ и това, че конят още е разярен, а той самият няма откъде да очаква помощ, войникът се изплашил да не претърпи нещо още по-ужасно от буйното животно. Затова оставил срама и изповядал пред всички нечестивото си намерение. Конят веднага се успокоил и станал кротък, а войникът влязал в църквата, паднал пред мощите на светеца и молил за прошка на греха си. Около църквата на светия мъченик имало един хром и една няма жена, които очаквали да получат изцеление. В полунощ, когато всички спели, свети Мина се явил на хромия и му казал: иди мълчешком при нямата жена и хвани крака й. Човекът отговорил: Божи угодниче, нима съм някой блудник, че ми заповядваш да сторя това? Но светият 3 пъти му повторил думите си и добавил: ако не направиш това, няма да получиш изцеление. Хромият изпълнил повелението на светеца, допълзял и хванал нямата за крака. Тя се събудила и завикала, негодувайки против него, а той се оплашил, скочил на крака и побягнал. Така и двамата почувствали, че са изцелени. Нямата проговорила, а хромият избягал бързо. И двамата благодарили на Бог и на свети мъченик Мина. Един евреин имал приятел християнин. Веднъж, когато заминавал в далечна страна, той дал на приятела си за съхранение ковчеже с 1000 жълтици. Но се забавил в пътуването си и християнинът намислил да не му връща златото, а да го вземе за себе си. Когато се върнал, еврейнат отишъл при християнина и го помолил да върне златото, което му дал да пази. Но онзи отказал с думите:
Не зная какво искаш от мене. Нищо не си ми давал и аз нищо не съм вземал от тебе. Като чул такъв отговор от приятеля си, евреинът се натежил и като сметнал златото си за загубено, казал на християнина: брате, никой не знае това, освен Бог. Ако отказваш да върнеш златото, което ти оставих да пазиш, и уверяваш, че не си го вземал от мене, потвърди това с клетва. Нека да идем в църквата на Свети Мина и там се закълни, че не си вземал от мене ковчежето с 1000 жълтици. Християнинът се съгласил и те заедно отишли в църквата на светеца, където християнинът се заклел на евреина пред Бог, че не е вземал златото му за съхранение. Като изрекал клетвата, те излезли от църквата и щом яхнали конете си, конят на християнина побеснял така, че той не можел да го удържи. Конят разкъсал юздата, изправил се на задните си крака и хвърлил господаря си на земята. При това ръката на християнина, конят разкъсал юздата, изправил се на задните си крака и хвърлил господаря си на земята. При това от ръката на християнина паднал един пръстен, а от джоба му изпаднал ключ. Християнинът станал, усмирил коня, яхнал го отново и тръгнал заедно с евреина. След известно време той казал на евреина: приятелю, ето едно удобно място, нека слезем от конете си, за да хапнем малко хляб. Те слезли от конете, оставили ги да пасат и седнали да хапнат. След малко християнинът изведнъж видял пред себе си своя роб, който в едната си ръка държал ковчежето на евреина, а в другата паднали от ръката на господаря си пръстен. Като видял това, християнинът се ужасил и попитал: какво значи това? Робът отговорил: един страшен войн на кон дойде при госпожата, даде и този ключ и пръстен и каза: прати колкото се може по-скоро ковчежето на евреина, за да не се случи голяма беда със съпруга ти. И тя ми даде да донеса всичко това при тебе, както си заповядал. Като видял това чудо, евреинът се зарадвал и заедно с приятели си се върнал в храма на свети мъченик Мина. Там той се поклонил до земи и поискал да бъде кръстен, защото повярвал чрез чудото, което видял. А християнинът се помолил на свети Мина за прошка, че нарушил божествената заповед, и двамата получили онова, за което молили. Единият кръщението, а другият прошка на греха си, и се завърнали радостни, прославяйки Бог и величайки Неговия свят угодник Мина. Амин.